Здравейте! В предишните демо видеа ви показах как да създадете или импортирате парцели в NutriGuide и как да направите план за торене. В последното видео ще ви покажа как да създадете сеедбооборот. Изберете Добавете сеедбооборот. В първото поле дайте име на сеедбооборота, изберете стопанството и парцела. Продължаваме напред. За да създадете сеедбооборот, първо трябва да имате направени планове за торене. Кликнете върху Добавете нов план. Тук може да изберете от две опции. Ако има вече направени планове за торене, може да изберете от съществуващите или да създадете нов план. Аз отново ще ви покажа стъпките за създаване на нов план. Кликнете върху Създайте нов план и Начало. Избрахме да създадем сеедбооборот на парцела 1 и данните за парцела излизат автоматично. Преминаваме напред и избираме първа култура, примерно царевица. Най-долу избираме предшественик и продължаваме. Тук оставям настройките по подразбиране и изчислявам препоръката. Първия план сеедбооборота е готов. Продължаваме с добавянето на нов план. Преминавам през същите стъпки и избирам втора култура – пшеница. Предшественика излиза автоматично и преминавам към изчисляване на препоръката. Продължаваме с добавянето на трета култура в сеедбооборота, примерно слънчоглед, и изчислявам препоръката. Добавям последния план в сеедбооборота, избирам овес и преминавам към изчисляване на препоръката. Това е сеедбооборота, който създадохме. Горе вдясно виждаме какво количество продукти ни трябва за всички приложения в това сеедбообращение на дадения парцел. Ако искаме да видим какво количество торове ни е препоръчал NutriGuide за дадената култура, трябва да изберем Детайли. Тук виждаме количеството на хранителните елементи, което ни е препоръчала програмата, и съответно от разделяне на торенето виждаме количеството торове, което трябва да се внесат през различните етапи. Връщаме се към сеедбооборота и за да го запазим, трябва да кликнем върху бутона Преизчисли и запази и да потвърдим избора си. Това е баланса на хранителните елементи за целия сеедбооборот. NutriGuide винаги изчислява баланса така, че нуждата на растенията от азот да е покрита на 100%. Примерно, царевицата изисква 115 кг на хектар азот и с препоръката на NutriGuide тази нужда се покрива изцяло. По същия начин е и при другите култури. Също виждаме, че има положителен баланс на останалите хранителни елементи. За 4 години в почвата ще се внесат 10 кг на декар фосфор в повече, малко над 11 кг на декар калий и много малко количество сяра. Другия начин за добавяне на сеедбооборот е вече от съществуващи планове. Избираме Добавете сеедбооборот, създаваме сеедбооборот 2, избираме стопанството и съответно парцела. Тук избираме от съществуващите и виждаме всички планове, които сме създали. Сега можем да подредим нашия сеедбооборот, примерно зимна пшеница, слънчоглед, ечемик и царевица.
Кликнете върху бутона "Добавете към сеитбооборота" и сеитбооборота е готов. За да го запазим, кликаме на "Преизчисли и запази" и потвърждаваме. Ако изберем моите торове от менюто вляво и от падащото меню изберем годината и стопанството, може да видим количеството торове, което ще ни е необходимо по години. Това са всички функции на NutriGuide. Отговорите на най-често задаваните въпроси може да видите в менюто вляво. Там ще намерите и наръчник за ползване или ако изберете Център за обслужване, ще намерите имейл адрес, на който може да се свържете с нас. Благодаря за вниманието и успех в планиране на туренето с NutriGuide.